Тук в този час Европа сутрин започваме с пряка скайп връзка с Чикаго и журналиста Павел Хаджиев. Аз тук ви казвам добро утро, господин Хаджиев, но при вас там е добър вечер, някъде около полунощ. И да ви благодаря, разбира се, че отделяте в този час на денонощието време и за нашите зрители и слушатели. А вашите зрители, разбира се, тук е добър вечер, но както сами казахте, малко след полунощ. Важното обаче е, че ситуацията в града е нормализирана след протестите, за които ще си говорим след малко. Да, така е. Няколко протестни линии бяха предизвикани в Чикаго. Едната самият Тръмп успя да предизвика още преди пристигането си, посещението си в този район на Съединените американски щати, като го обяви и посочи за пример за градско насилие. Това политическа линия на поведение или наистина този район на САЩ имат проблеми с тези неща, с полиция, с ситуацията по отношение на насилието вътре? Както стана тенденция напоследък, наистина всяка една подобна политическа проява може да бъде погледната през две гледни точки. Така е и в случая. Наистина Чикаго има проблем с престъпността, особено в определени квартали в западните и южните райони на града. Става въпрос за едно невероятно насилие, престрелки, убийства. Това се дължи на така наречената борба за територия между улични банди, които воюват за надмощие. Става дума за търговия на наркотици, забранени вещества, оръжие. Така че това не е нещо ново за града. От друга гледна точка обаче, факт е, да, има прогрес в това. Чикагската полиция се бори с насилието. И тази година цифрите са по-добри в сравнение с миналата. Това, което прави впечатление обаче е отново крайният начин на изказ, крайният начин, крайната риторика на президента Тръмп, който пристигна в града по повод Международната асоциация на полицейски началници в Чикаго и веднага след като каза, че той смята да води по-решителна борба с престъпността в цялата държава, веднага посочи, че Чикаго е едно унижение за цялата нация, една излагация на фона на останалите градове, големи градове в Америка, тъй като тук пред нивото на престъпност е изключително високо. Той стигна дори до там, позволи си да сравни Чикаго с Афганистан, една държава разкъсвана от войни през последните десетилетия, което наистина, казано по-нашенски, разбуни духовете. И разтърси тази част от обществото, която е против президента. А самият Тръмп, след като присъства на конференцията, каза, че е изключително разочарован от това, че полицейският началник на Чикаго Еди Джонсън не се е появил, за да го изслуша. Самият Джонсън е противник на Тръмп и не се появи на срещата. Да, той обясни отсъствието си с имигрантската политика, която води Тръмп в страната. Очевидно и това, което е казал конкретно за Чикаго, също би следвало да го подразни. Затова искам да ви попитам, що за авторитет има шефа на полицията в Чикаго и тази постъпка до какво би евентуално могла да доведе? Този отказ за среща с президента все пак. Нека го обясня по-разбираемо на нашите зрители. Чикаго е един от така наречените градове убежища, който предлага изключително голяма закрила на недокументирани мигранти тук в държавата. И като такъв, той рядко се ръководи от това, което президента Тръмп диктува, така че предполагам няма да има последствия за Еди Джонсън, който макар и да не е безспорен авторитет в града, който все пак казахме, че е доста обект на насилие и на престрелки и на убийства. Все пак е началник на полицията и докато такъв е уважаван от голяма част от гражданите. Чикаго е град, който голяма част от населението не одобрява политиката на президента. Това се видя и през изминалите избори, в които над 50% от града гласува за Хилари Клинтон и едва 38% гласуваха за Тръмп. Затова сочат и
протестите, които се състояха по време на посещението на Тръмп, да кажем, че това е първото му официално посещение в Чикаго, откакто той става държавен глава на Съединените щати, нещо, което също е изключително важно. Той отдавна е описал Чикаго като град, който може да намери сподвижници. Затова говорят и протестите, които се случиха тук, точно пред хотела Тръмп Тавър, който се намира в самото сърце на града. Хиляди протестиращи се събраха, за да изразят своето недоволство към политиките, които води президентът Тръмп. Естествено, самият държавен глава не се трогна от поредните протести срещу него и се качи на своя самолет Air Force One и замина обратно към Белия дом. Така че, ако мога отново да се върна към въпроса ти, последиците от реакцията на Еди Джонсън, полицейският началник и на самите протести няма да са особено, няма да оттекнат особено в ушите на Доналд Тръмп, тъй като той отдавна описал Чикаго като град, който може да търси привърженици на своята идея. Само че там от няколко дни протестират и учителите, това пък защо? Да, така е. Пореден протест на учителите се състоя и по време на посещението на Доналд Тръмп. Отменени бяха учебните часове на над 300 000 ученици в обществените училища. Стачката продължава вече 9 дни тук в Чикаго. Това, което настояват учителите, е по-добро осигуряване и, разбира се, по-високи пенсии, след което те се оттеглят от службата тук. Тези протести не са от тази година, те протестират почти... Аз живея тук от 4 години, те не са спирали да протестират. Илинойс, целият щат има проблеми с финансите, що се отнася до изплащане на пенсии, така че предполагам, докато не бъде решен проблемът, тези протести ще продължат. Сега, още един любопитен момент има около шефа на чикагската полиция Еди Джонсън. Той отказа да се срещне с Тръмп, но пък очевидно с удоволствие позира за снимка с Цветан Цветанов. Тук знаем, той сравнително доскоро беше председател на управляващата партия в момента, пък е в САЩ точно по линия на тази конференция на Международната асоциация за полицейски началници, като представител на Евроатлантическия център за сигурност, който създаде. Около това някакви подробности появиха ли се там на местно ниво? Няма подробности относно срещата на Цветан Цветанов с Еди Джонсън. Единственото, което съобщих от Външно министерство, е, че съветват, знаем, Чикаго е града с най-много български граждани извън пределите на България. Тук в Съединените щати стотици хиляди българи живеят тук. Е, че съветват българските граждани, които живеят в града или възнамеряват да го посетят, да избягват районите на протести. Нямаме информация от Генералното ни консулство българи да са пострадали или да са били въвлечени в някакви по-сериозни конфликти. Тук е момент и да кажа, че по-голямата част от нашите сънародници тук живеят и работят в предградията на града, така че тези протестни действия, които се случват в самия център на града, едва ли са повлияли сериозно на живота на нашите сънародници тук. Тоест, това предупреждение, което дойде от нашето външно министерство, е по-скоро една превантивна процедурна мярка, която се взема в такива случаи. Някаква реална опасност вие поне не съзирате, още повече, че в краткият ни предварителен разговор разбрах, че поутихват тези протести и Чикаго се готви за Хелоуин. Не само Чикаго, цяла Америка е в нетърпение, чака с нетърпение един от любимите си празници, Денят на Си Свети или Хелоуин. И за да мога да продължа разговора, тъй като стана дума естествено за Доналд Тръмп, той самият, след като излетя от Чикаго, заедно с съпругата си Мелани, организира празнуване на Хелоуин за деца в двора на Белия дом. Държавният глава и първата дама не се обякаха в костюми, в карнавални костюми, но се погрижиха празника да бъде наистина отбелязан тържествено в Белия дом. Самата фасада на сградата беше украсена с традиционните за Хелоуин тикви, самите дървета бяха декорирани в черни украси, които да са в тон с празника.
свиреше и отбрана музика, която също да допринася за тържествата покрай Хелоуин. Така че в момента никой не протестира, ситуацията е утихнала, всички се готвят да посрещнат един от любимите празници на Америка – Хелоуин. Много ви благодаря за времето, което ни дадихте още веднъж. Скайп връзка с Павел Хаджиев, журналист, който в момента живее в Чикаго, за посещението на Доналд Тръмп там и протестите.